Здравейте! Аз съм Калоян Гичев, предаването е Доброхран и в този брой ще ви представя вкусна напитка бадемово мляко с някои добавки. За целта първо ни трябват около 100-150 грама накиснати бадеми. Те, може да видите, накиснати са няколко часа във вода, примерно между 6 и 12. Зависи много от бадемите. После са проплакнати и сега са едни сочни, хубави бадеми. Има няколко варианта. Единият е да ги избелим и тогава да направим млякото, но аз ще ви покажа една малко по-удобна рецепта, т.е. няма да ги белим. Слагаме ги в блендера. И сега забележете, така ще подходим, че в началото ще сложим по-малко вода, за да може да се смелят доста добре и след това ще добавим цялата. Защото ако наведнъж добавим цялата вода, бадемите няма да се, смелят толкова добре. Ще останат по-едри парчета. Добавяме вода и сега започваме блендирането. Така, вече бадемите са смлени много добре и е време да добавим останалата част от водата. Пропорцията е близо 1 към 4-5. И сега отново разбиваме. Готови сме. Следващата стъпка е да прецедиме бадемовото мляко от пулпата. Това е една турбичка, която в случая върви с блендера, но по-малки подобни турбички също човек може да си намери. Те са за ядкови млека. Много са финни и когато излезем течността вътре в нея, ще видите, в нея ще останат само пулпата. Така, изливаме. Виждате, вече купата започна да се пълни. Сега внимателно стискаме, за да може да отседиме добре бадемовото мляко. Така, внимателно, купата вече се напълни. Накрая ще остане съвсем суха част, особено когато накрая стиснем силно. Има различни практики за оползотворяване на пулпата след това. Възможно е да се направи тази процедура два пъти, т.е. това да го върнем в блендера и с още вода да го смелим или да го използваме за направата на бомбони, на блат от торта и така нататък. А може и да решим, че сме го употребили достатъчно добре. Това може сами да прецените.
Така. Готови сме с тази част. Ето какво остана. Сега ще ви покажа. Ето. Такава е пулпата. Съвсем суха. И ухае на бадеми. И ние вече имаме бадемово мляко. Сега ще го опитам, преди да продължим натам, защото, както ви казах, това ще е бадемово мляко с добавки. Но и така, само по себе си, вече е готово. Много приятно. Така, има гладкост, на консистенция е добро и сега ще го опитам. Получило се отлично. Много добре. Самите бадеми също са много хубави тези. Ако успеете да си намерите български бадеми, вярвам, с тях ще стане още по-ароматно и вкусно. И така, след като стигнахме до тази стъпка, следващата стъпка е да измиеме блендера от пулпата и ще върнем отново млякото. Този път ще го разбъркаме с мед, банан и канела. И така ще получим едно бадемово, бананово, канелено, сладко мляко. Отивам да измия блендера и се връщам. До скоро! Здравейте, отново са тук. Припомням си вкуса. Чудесно, много хубаво е станало. Сега слагам част от млякото в блендера. Ще постъпим пак както преди. Само една част ще сложим, за да се разбие в началото с по-малко течност по-добре. И след това ще добавя останалото. Така. Прибавяме предварително обеления банан. Малко канела. Канелата ще направи така, че това мляко ще ферментира малко по-бавно, ако стои на топло. Разбира се, препоръчително да стои на хладно. Така, добавяме меда. На вкус и пожелание сладост. Благодарим на пчелите за този скъпоценен дар. И сега ще разбием. Разбира се, може да добавите, ако решите, вместо канела, какао, рожков, може и да не добавяте, може да сложите малко джинджифил на прах, той също ще забави процеса на ферментиране на течността. Така, сега затваряме блендера и разбиваме. Готово. Да, всичко се е смляло добре. И сега добавяме останалата част от млякото. Консистенцията е много добре се получила, както и вкуса. Вярвам, сега с добавките ще стане още по-чудесно. Така. Последен черпак. Сега е необходимо да разбием съвсем малко, защото вече всичко е смляно, само следва да го объркаме. Пускаме.
Така, готово. Спираме блендера, отваряме и сега ще пристъпим към онази приятна част, наречена дегустация. Консистенцията е много добра. Уха е чудесно. Благодарим на бадемовите дръвчета, на цялата природа, за благата, които имаме. Здраве! Отличен резултат. Получило се очарователно. Вярвам, когато го споделите с приятели, те също ще останат така учудени от този приятен вкус. Отлична консистенция, аромат, много приятно. Надявам се на вас да ви хареса. Сега следва да напълним едно шишенце, за да имаме бадемовото мляко под ръка. Добре е да се съхранява на хладно и да се консумира прясно. Ето, бутилчетата вече е пълна. Оставяме малко въздух, за да може преди консумация да го разклащаме, тъй като е възможно, ако постои повече, да се разслои. И затова преди пиене правиме ето така. И разсипваме. Благодаря ви за вниманието. Надявам се рецептата да ви е била интересна. Всичко най-добро и до нови срещи!